Дъждове се очакват главно в Южна и Източна България. От неделя над цялата страна ще е слънчево и без валежи. Ще се затопля и към вторник-сряда максималните температури ще достигат 25-26 градуса. Такова ще е времето. Здравей, България продължава! Бум в употребата на антибиотици и хранителни добавки за подобряване на имунитета. Това отчитат фармацевтите на прага на сезона на грипа. Продължаваме тая тема. България се оказа, че е в топ-3 на страните в Европа с най-голяма употреба на антибиотици през последната година. Лабораториите у нас вече отчитат бактерии, които не се повлияват от антибиотици и защитата срещу тези бактерии става невъзможна. Това е много опасно. Кога препаратите спират да действат и опасна ли е наистина масовата и безразборна употреба на антибиотици и имуностимулатори? Отговорите търси Жоро Георгиев в рубриката На твоя страна. Здравейте! България е единствената страна в Европейския съюз, в която употребата на антибиотици расте. Всички останали държави членки докладват намалена консумация. 43% от българите се лекуват сами с антибиотици, 59% считат, че те са ефективни срещу вирусни инфекции, а 53% вярват, че помагат срещу простудни заболявания и грип. В същото време годишно в света умират 700 000 души поради резистентност на микробите към антибиотично лечение. Има ли свръхконсумация на антибиотици и добавки, подсилващи имунитета? И могат ли те да се превърнат в бумеранг за организма ни? Прогнозите на експертите сега. Всичките около мен антибиотик взимат без лекар да го е предписал. Всеки се самолекува. Бактериална бомба със закъснител. Така микробиолозите определят свръхконсумацията на антибиотици. А в Итила и палят милиони българи, които пият препарати без реална нужда, казват експертите у нас. До обяд, примерно в моят кабинет, ако съм прегледал 20 човека, аз на нито един до момента не съм изписал антибиотик, но половината от тях вече бяха си започнали самостоятелно антибиотично лечение в дома. В началото на пандемията имаше доста предписания на антибиотици. Даже в една рецепта има повече от един. По два, по три антибиотика. Бактериите развиват резистентност към него, т.е. те вече са нечувствителни, изградили със своята защита и ефективността на препарата се губи практически и има щамове, които няма с какво да лекуваме. България е вече на едно от челните места по консумация на антибиотици. Само преди 3 години бяхме около средно ниво. В момента сме на съответно на второ и на трето място в извънболнични и в болничния сектор. Преди нас са само Кипър и Румъния. Защо употребата на антимикробни продукти расте, ще проверим по веригата. Доктор Николай Брънзалов разказва, че е подложен на всекидневен натиск от пациентите да получат рецепта за антибиотик. Много често се обаждат пациенти по телефона да им каже някакъв антибиотик, за което аз естествено отказвам. Просто много хора си мислят, че ако са малко по-сериозно настинали, ако си вземат антибиотик, ще им мине по-бързо. Това не е истина. Поне половината от пациентите, които през последните дни влизат в кабинета му, сами си предписват лечение с антибиотик. Проблемът е лесният достъп до антибиотици в аптечната мрежа. Вие ако обиколите 5 аптеки, във всички случаи ще се здобиете с антибиотик. От другата страна на монетата, фармацевтите са подложени на същия натиск, разказва Николай Костов. Даже дигат скандали, когато ни им дават и няма големи неприятности в това отношение. Заради желанието по-бързо да се помогне, се предписва широко спектърен антибиотик. След това се правят антибиограми или изобщо най-често не се правят. Равносметката, масова употреба на антибиотик у нас през последните години отчитат микробиолозите. За сравнение, консумацията у нас е почти 4 пъти по-висока на глава от населението в сравнение с Германия и 2 пъти и половина от страни като Словения, Словакия и Унгария. Наблюдаваме вместо както в Европа с около 20-25% да намалее, в България със същия процент нарасна. В някои случаи те с една и съща рецепта си взимат многократно един и същи антибиотик. Най-различни рецепти върлуват и с интернет и с Фейсбук. Ние сме единствената страна в Европа, където това се случва. Колкото употребата им расте, толкова защитата им намалява, категорични са експертите, тъй като всяка нова среща с бактериите отслабва съпротивителната им сила. Вече в лабораторията наблюдаваме първите резистентни щамове, които в последствие на тази консумация се появяват. Доколко бактериите могат да издържат на защитата на антибиотиците, се следи в референтната лаборатория на Центъра по заразни паразитни болести. Нашите анализи сочат, че се наблюдават вече първите завишени нива към макролиди при стрептококи и стафилококи. Ако 2019 година от
10 респираторни инфекции, 5 са се повлиявали от макролитите, то сега ще се повлияват само 2 от тях или пък въобще нито една. Кога ставаме резистентни и антибиотиците спират да действат, ще проверим в Централната лаборатория по микробиология на Александровска болница. Ние отчитаме ръст на бактериалната резистентност. В момента съществуват антибиотични щамове, към които няма чувствителност нито един антибиотик. Това е една бомба с закъснител. И резултатите не закъсняват. Всяка година масовата употреба вече отнема хиляди човешки животи, а прогнозата е, че до 2050-та броят на починалите от инфекции с резистентни бактерии ще се измерим със смъртните случаи от рак и ще бъдат много повече от загиналите в катастрофи. По данни на Световна здравна организация, през 2050-та година ще има по 10 милиона смъртни случаи годишно от полирезистентни щамове. Антибиотиците не само се употребяват в огромни размери, но и неправилно, казват експертите. А това поставя лекарите в патова ситуация. Има такива, които са резистентни на практика срещу всичко. И те създават много големи проблеми на лекарите. Битката с мултирезистентните бактерии става все по-неравна. Броя на новите молекули, антибиотици, просто е клони към нула последните 10 години. Скоростта, с която се създава антибиотична резистентност, е много по-голяма от скоростта, с която се създават нови молекули. И докато останалите страни в Европейския съюз ограничават по всякакъв начин употребата на антибиотици, у нас мерките срещу резистентността остават само на хартия. Необходими са наистина много строги мерки и засилен контрол, за да спре това нещо. Да се изписват абсолютно строги правила, да се изписват само след антибиограма и по показания, защото вирусната инфекция не се лекува с антибиотици. Таня Недевска обаче прибягва към антибиотика само в крайен случай, но вече е готова с план Б за сезона на грипа. Взимаме добавки, има тук чаеве различни, които са с много витамини. Прекалява ли се с консумацията на такива добавки? Мисля, че да, защото просто хората търсят начин да се спасат от вирусите. В аптеките също отчитат траен ръст на покупките на добавки, които претендират, че подобряват имунитета. Масово се приемат хранителни добавки, дори като противовирусни средства, защото някои имат такива претенции. По принцип, използването на такива добавки е спорно от медицинска гледна точка. Според имунолога доцент Снежина Михайлова от Александровска болница, в сезона на грипа пациентите купуват и пият витамини на хапчета безразборно. Имали сме пациенти, които приемат с месеци, да не кажа с години, хранителни добавки. А това крие рискове. По-голямата част от хранителните добавки, които са имуностимулатори, така са с недобре проучен и доказан ефект върху имунната система. Не винаги те са безопасни. Може да има и нежелани странични ефекти. Да не говорим за пациенти, които са с автоимунни заболявания или такива, които са предразположени да развият автоимунитет. Дали една добавка е подходяща или не, се проверява с редица тестове в тази лаборатория. Когато няма дефицит реален, не е необходимо допълнително да се претоварва организма, тъй като страничните ефекти на хипервитаминоза могат да имат последици, които даже не можем да си и представиме за организма. Затова и препоръчват добавките само когато е необходимо. Витамините и минералите, които се съдържат в плодове, зеленчуци, сега точно е сезона, който можем да запасиме организма именно по естествен начин, е необходим само тогава, когато има недостиг или свръх прекомерно консумация, примерно при спортуване или при някои по-тежки инфекции. Очаквам и вашите сигнали и предложения за теми. Пишете ни на Facebook страницата и имейла на рубриката На твоя страна.